Днеска ще гледаме филмче до 3 през нощта! Не, до 6 сутринта. Правим цялата седмица. На кой клипчето да пуснем? Светът на Ванка. Аз съм съгласен. Ето сега ще го пусна. Ето сега ще му гледаме филма, приятели! Ето това е филма, хора! Почва! Ще гледаме по цели дни и нощи! Най-хубавия филм. Заспа ми се. Но... И аз съм изморен. Айде да пинем кола, да не ни се спи. Добра идея. Направо супер идея. Но... Мами, чувствам се, че имаме най-гъл. Но... И аз също! Уау! Мисля, че мога и да се телепортирам. Уау! Как съм на масата? Тази напитка работи. Но... Дали и аз мога? Това работи. Мога и да телепортирам неща. Искам джойстика. Може да стане. Дали мога да накарам предмет да изчезне? Да, стана. Тогава ще телепортирам до леглото Лампиян. Свестене! И аз съм лампян. Тогава може да накарам мамо да изчезне тази дъвта кобила. Сине, какво искаш? Това е Втората световна война. Къде ли си прекарва тя? И аз също се чудя. Всички войници трябва да се боят за свободата.